Аз съм Боян Коснов от Сторко. Аз съм Боян Иванов от Сторко. Здравейте, бихте ли ми казали какво правите днес тук и какво представихте на тази конференция, организирана от IDC? IDC ни поканиха да направим презентация на общо популярна тема за тази конференция. Това, което разказахме днес, беше за архитектурата на storage решенията. И по-конкретно Software Defined Storage решенията, откъде са тръгнали нещата в момента, как изглеждат и големите потребители на такива решения, големите клауд оператори, по какъв начин работят. Аз погледнах от малко по-юзер гледна точка. Нещо, което говорим е за частта за съхранение на данни на популярния тренд за софтуерно дефинирано всичко. Data Center, Network, Storage, съответно. И това е много интересна тема, която касае реално всички ползватели на всякакъв тип интернет. Може би не директно, но техните провайдери, мястото, на което те хостват собствените си сайтове, се ползват някакъв тип такива технологии. Бихте ли да казали малко повече за StorePool? Какво представлява StorePool? StorePool е софтуер, който позволява изграждането на инфраструктура за съхранение на данни от стандартни сървъри. Исторически до момента съхранението на данни се изгражда, като се купуват много скъпи, големи, специализирани storage масиви. Това, което ние правим, е да използваме стандартни сървъри, за да съхраняваме данни върху тях, най-просто ще го казвам. Супер! Добре. Как премина днешната конференция? Какви са вашите впечатления от нея? Добре премина за нас. Направихме малко нови контакти. По принцип тази конференция е такова място. Нямаме много съществуващи контакти, тук т.е. беше предимно с непознати лица, което е до някъде добре. Т.е. да разбирам, че имаше доста голям интерес от аудиторията и вие всъщност успяхте да се... Те първа ще се разбере. Добре. И последният въпрос, може би. Как премина самата конференция? Доволни ли сте от организаторите от IDC? Абсолютно. Много им благодарим за поканата. Това, което правим, явно е интересно. Се опитваме да налагаме иновативен продукт от България на глобално ниво и сме много щастливи, че те оцениха това и ни поканиха да презентираме на конференцията. Мислим, че е добре организирана, интересни теми има застъпене, така че сме щастливи от това, че сме тук. И се обърнем към другия Боян, твоето впечатление? Пак също мога да кажа, организацията е перфектна, няма. Супер! Вашето послание към нашите читатели, хайде и с това да завършиме, все пак те да ви чуят, какво ще им кажете? Пожеланието ми е просто да работят здраво и умно, не само здраво, и да са добре информирани, за което Social Evo помага много. Много благодаря. Също. Супер. Пожелавам ви успех и до скоро. Благодарим, успехи на вас и на вашите зрители.